Ето това си го въобразявам. Ние с шефа учихме в един клас. Аз бях отличника на класа. Аз пък ти не бях отличник. Даже и гласа ми мутираше в този момент. Той беше от работническо семейство и аз всяка вечер му помагах при ученето на уроците. Но не всяка вечер. Малко свързва той, да видя. Ето го пак. Сбор от квадратите на катетите е равен на квадрата на хипотенузата. Как знам, как съм учил, как потискам другите, които не знаят. Да лъжеш, бе. Не лъжа. Не се е срам, не дей. Кочка, тя ми се учила, не ето го пак. Колко е 6 по 6? 36. Аз го знам. Дарго! Да си го казал. Ама, така. Ще видиш, кой ще ти стане шеф. Аз ще му стана. Глупости,